Нещо насичаш, да не само по скайпа. На мишката десен бутон, на мишката десен бутон ти е буста. И после другото е с контролите. С спейса не го пипай, с десния бутон. С левия бутон ти е буста, с десния откачаш и с W, S, D, A се движиш. Да знаеш? И аз играм на Easy, аз Aliens я играм, аз Alien я играм на Easy, защото не знам какво очаквам от нея нататък. Ай, на тебе ли ме късваш на мен, аз като я свали? Не, спеш не се скача, спеш ти... Камерата ти, не ти сочи камерата право към топката, ти сочи напред като на нормалните игри. И аз след малко мислим да снимам. Какво? Накъсва ти? И на мене ми накъсваше като я купих, като си свалих ден. Ема смисъл, аз за това и казвам. Препозна ли ме, знаеш? Така. То Мерлин, аз съм играл с него. Но това Мерлин, знаеш какво направи веднъж в моя матч? Избута топката към вратата, брат, ти направо качих и ни вкара автогол. Не иди си го разкарам от тима и го разкарах път накрая. Здравейте, Елени, добре сте дошли на купона с престрелките. Казах ли ти, той е направо ужасен човек. Виж ли си? Това, Ники, това от тебе ли идва? Стреснах се. Да викам навънка се валя. Не. Сега ти мъглата. При вас как е времето, Ани? По-близо до микрофона не се чуваш. О, смотан Елен как му удари. Ей, пак. Къде е? Тук са. Виж, беше тук.
Така. Сами тре... Само очу на видеоклиповете ми. Само това мога ти към наши. Се съжаляваш. Мисля, за да видим докъде съм стигнал с снимането, да почнем да снимам направо. Добре, така тук играта ми крашна. Добре, вече знам на къде съм стигнал. Слушай са! Видеото. На The Forest се опитвах да снимам. Да, аз всъщност теше от едно от моите видеоклипове да го спомена, че много ден сме вдъхнови да снимам. Не знам по тебе как. Като те гледам как си се наблял в микрофона, им чуваш, че ще направо ще го изядеш. Нямаш ли начин да го предътиш малко по-към тебе и да го... Абонирайте се!